Пак ли ти се повдига от напрежение? Колко още ще го носиш сама? Колко още ще търпиш тревожността, безсънието, това стягане в гърдите? Да се усмихваш навън, а отвътре да ти се плаче. Да си силната, която уж се справя, но всяка вечер се срива в тишина. Да, знаеш откъде идва. Знаеш, че от това, което си преживяла. Чела си книги. Разбрала си схемите. И какво? Знанието е важно, но то е като да гледаш как тръбата тече и да казваш, ето, от тук е. И после пак да вържеш парцал, пак да сложиш леген. Аз идвам с друго предложение. Да сложим нов кран или да спрем водата. Не с години терапия и хиляди сълзи, а с нещо просто и работещо. Готова ли си да направиш нещо различно? Пиши ми, може би е време. И да, ще започнем от там, където си. Без срам, без вина.